черпим тази информация на готово. Аз бих казал, че дори е бащата на гадоларите. Всички сме се учили от него дълги години и сега още се учим. Смело мога да кажа, значи без никак ни най-малко да преувелича, че няма аналог Атанас Вълчев като музикант. Изключителен виртуоз, нещо като Паганини на този инструмент. Всъщност да ви кажа, добрите и по-добрите гадолари, те индиректно се учат от Атанас Вълчев. Те му слушат записите, те му слушат начина на изпълнение, мъчат се да го имитират и така ще бъде. Той е една цяла епоха, той представлява една цяла епоха. Ние почнем от едно от най-трудните ми пиеси или хоро, да кажа. Хорото е Кюстендилското хоро. Тоя смърт е за гадоларите. Смърт. Направо просто не напише ли лигатите точно както трябва, той не може да се извири. Атанас Вълчев е търпелив учител. Той знае как е стигнал до това, което е постигнал. И когато нещо, аз не мога да го направя първия път, естествено. И той е казал, добре, ще опитаме пак и докато се получи, докато разбера начина, метода на работа, даден орнамент или даден пасаж. И въпрос на време да остане в пръстите и така. Чакайте. Някой гони ли там? Май да. Не дей така. Няма кучета да гони дете. Не дей така. По-бавно. Дай се. Това, два. Бавно чу. Аз съм бил на урок, дай си спомням, Калин Василев се казва от Враца. Един студент, който завърши преди 3-4 години. Като разбрах, че ходи при Атанас Вълчев, викам, слушай, ще дойда аз един път с тебе. Защото като ръководител на катедра музикален фолклор, мен ме интересува и педагогическата работа и на хората, известните личности, които не са в академията. Значи просто трябва да ви кажа, че всеки тон, всеки пръст, всяко движение на лъка, всяко пицикато абсолютно се изработваше и с много точни, с много простички думи се казва на изпълнителя, тук сега моето момче трябва да го направиш така. Тук моето момче трябва да го направиш така. И респектът беше невероятен. Най-ценното, което научих от Атанас Вълчев, е прецизността в изпълнението, в свиренето и да бъдеш всеотдайността към гадулката. Значи, редиеса трябва да бъде много чист. Дай бра. От тук. Много често той споменава, че гадулката не може да се научи. Това е така, ако го разтълкувам в тази негова мисъл, бих казал, че никога човек не си отива научен изцяло. И точно това, аз мисля, че е верото на Атанас Вълчев и това трябва да бъде апел към младите хора. Че никога, ма каквито и техника да са постигнали в свиренето, не би трябвало да се задоволяват с това. Точно това е тайната на голямото изкуство. Това го свириш по-ово от мене. Е това. До тук обаче. До тук нататък ще трябва да го свириш. Всичко е до много свирене. Всичко е до много свирене. Вече всичко знаеш на това хоро. Въпросът е, че трябва да го свириш. Много, много. Чрез много свирене става това. Иначе със седене не става. Аз не помня кога за първ път съм фанал гадулка, тъй като бях много малък. Бил съм около
4-5 годинки. И постоянно стържа и те не могат да спът от мене и е дигнали на тавана. Обаче аз се качам на тавана, пак я намирам, пак стържа. И после вече дядо ми пред очите ми изчупи. Прасна от дереката ми. И изчупи, аз вече спря да търси. Така беше. А после вече, помня, бех колко на 9 годинки или бях колко, 9-8 години, баща ми купи за един шеник жито, гъдо, като от съседно село един майстор ги праше. Това е. Ами баща ми е гъдолар. Свирише много хубаво. Той беше най-добрия там фокърка. И аз си нямам и средно образование. Да. Аз съм без средно образование. Аз нямам музикално образование. Нямам. Но съм се самообразовал е така, с музиканти, с големи, по-големи от мене, по-големи музиканти и така. Но той всъщност не е самоук. Той е самоук до толкова, колкото, нека да не забравяме, че той е тренирал в школата на Коста Колев. Значи той там се е научил да свири, да чете ноти. Той се е научил абсолютно на, не само на нотописа, но той се е научил вече и да аранжира. Значи той започва да слуша и хармонически, той започва да слуша оркестрово, не само себе си. Значи всъщност той си получава образованието сам. Много често се налагаше да бягаме от училище, като научим къде свири, да ходим, да го слушаме, да се запишем на касетофона някой материал да имаме, за, като се върнем в училището, да има какво да свирим. Учениците от музикалните училища, така по-заинтересованите, бяхме като папараци, но не с фотоапарати и с камери, а тогава с магнитофони. Той е непрекъснато търсещият музикант. Значи, ако можем с една дума да охарактеризираме личността на Атанас Вълчев, това е вечната провокация и никога не се задоволява с постигнатото. Свирих, може би, колко така. Най-многото го помня 12 часа. Ама не наведнъж, така до обяд и след обяд, толкова, около 12 часа. Свирал съм много. Ами знам, че за него няма ден, няма нощ. Щом хрумне нещо, става и посред нощ. Веднъж бяхме на Черешубер и аз бях горе на черешта, той долу береше. Уж си говорихме, по едно време усетих, че съм само аз. Говоря си сам. Като слезнах, той изтичал до колата, изимал гадулката и почнал да свири. И аз първи момент му се ядосах, викам, чакай се. Аз горе ти, той виждаш, чуй това парче. Гадулката ми беше до възглавницата на мене. А аз постоянно с гадулка занимавам, постоянно търся. Постоянно търся какво може на тази гадулка, още да се направи. Атанас Вълчев ляга, събужда се с гадулката. Това е нещо уникално. И на тази възраст той да продължи да търси много пъти, в много срещи, той споменава само и това. Е, не ме задоволява, разбира се, не ме задоволява. Търси конструкции нови във формата на гадулката. Търси в ключовите, търси в лъка, направи по-дълъг лък, в струнника. Тоест, от всякъде да може да извлече нещо повече. Това е гениалният човек. Това е човека, който трябва да седи на върха и това е човека, от когото трябва да се учат. Къде съм пътувал? Дали ще мога да се спомня? Много съм пътувал. Много. И да ви кажа, отначало пътуваме за Полша, за Чехия, Братислава, Румъния. А после вече 63-та година Филип Кутев и Красимир Кюрчински ми вземаха за Америка с техния оркестър. И бай Филип казаше така, той не викаше на Танаско. Танаско викаше и свири шопски танц само на настурна. Така ми викаше, разбираш, той тогава, Паганини викаме, на една струна ще го свири. Аз свири един шопски танц, просто сам, с гадулката, много хубаво имам и ще играха. Та вика Танаско,
да му се скъса струните, той на една струна ще го свири, както и Паганини е свирял на една струна. Между другото, една от най-слабите черти на нашите гадулари, на всички гадулари, почти или на 90%, значи от средното ниво надолу, е, че свира с много малко лък. Много малко лък, защото движат го от жабка към връх, от връх към жабка, свирата и прекъсната. Този човек, като дръпне лъка, ми то само празната струна му звучи по-добре, отколкото да изсвири една мелодия. Ами двата лъка съм ги принял аз. Ето, този лък и този лък. Значи, това са лъкове вече като цигулкови лъкове. Просто подобни, нали? След толкова години, проумяваме, че трябва да се свири на такива лъкове. Хората са го открили преди 500 години, не знам и колко години, ние та първа ще откриваме сега. Те са го открили, ние само трябва да го вземем и да го приложим и да го свирим. Той се е научил сам да си прави гадулката. Бих казал, че е измислил модел, който така е сравнително малка гадулка с размери на грифа близки до цигулката, почти като нея, и същевременно да е силна, звучна и с благороден тон. Това е душичката. Но без душичка не свири гадулката. Никак, изобщо не свири. Това е която за душичка. Значи без душичка изобщо, ето, веднага да го знам. А без душичка не свири без душичка, бе, не. Изобщо, ето. Изобщо не свири, изобщо. Също и цигулката е така. В няколко аспекта аз виждам новаторството на Атанас Вълчев. Първо, че той търси нова конструкция на гадулката. Значи той разширява дължината на самите струни. Щом разширява дължината на самите струни, увеличава корпуса, самия корпус на гадулката, значи те се увеличават. Първо се увеличава и възможността за разширяване на диапазона. Второ, по законите на акустиката, всичките тези обертонови, още повече засилват, и те изискват допълнителни наслагвания на подгласници. И това още повече пък усилва тембъра на гадулката. Малките струни са, ето те са като на мандолина третата струна, пример. На мандолина третата струна. Ето е. Увити. Ето се, а тук е това на мандолина първата струна. На него се дължи също и въвеждането на подгласниците да гадулката. Т.е. всичките тези така наречени резониращи струни, които са под главните и които придават на гадулката онази неповторима дълбочина на звука и тази естествена реверберация, която никой друг инструмент до този момент аз не съм чул да има подобен естествен обемен звук. Едно време да гамба виола се е свирило сиренада, тя е била с подласици, каза са подласици, нали? Ето това е. Как резонира, нали? Това е без гадулка, без резонатори. А тази е с резонатори. Нали има разлика голяма, нали това? Поредното новаторство страна на Атанас Вълчев в посока за гадулката е новия колан, който той
е направил. Този колан помага за освобождаване на лявата ръка и за по-бързо и по-ускорено свирене, по-улеснено става. А с този колан гадулката стои неподвижна и по този начин лявата ръка се освобождава по-лесно и отпусната и можеш да летиш. Ето е. 43. Много добре ще стане. Друга глава ще направи. Ще се сложи и ще стане като тази гадулка, която ще подарим на Христинчето. Дански инструмент, по-къса, да не си разкача пръстите много, просто е това. При него имаме този феноменален факт, който много малко хора знаят, но е много интересен, че на него се дължи промяната на строя на Народния оркестър, ако мога така да го кажа. Значи от, образно казано с две думи, от сол, ре, сол, започва да се строи на ла, ми, ла, гадулката. Оттам се променя цялостното звучение на оркестъра, оттам се променя цялостното разполагане на партитурата, въобще всичко се тръгва по нов начин. Много просто, обаче това се сети как да бъде. Това аз се сетих и го направих. От 80-та година. 80-та година просто реших да си направя аз дългосвирища плоча. Просто аз. Даже и пияно нямах тогава вкъщи. Но просто носех нещата на Красимир Кирчийски да ги провери, да ги види. И действително ги хресаше. И вика много добре, много добре и така. Така помня и от тогава. Но после като минава година и като видях какво съм направил, викам, о, какво е викал той Краси, че е много добре. И ето се намира в грешки. И тук трябва да има легато. Тук трябва да има легато, не съм го писал, и тук пак легато трябва да има, същото и тук. И ако взема на ново бра, ще трябва да го изтрия всичкото, разбираш, и пак на ново. Това е, сега, тук, момента, редия се тук, редия се. Той има невероятна музикална инвенция, т.е. една музикална мисъл. Значи това сватовските мелодии, суитата му за гадулка. Това са пиеси, които при нас се свират непрекъснато в академията. Това са емблематични пиеси. Така са подредени мелодиите. Преминава при всички тоналности, такива модулативни, такива хроматизми, които не всеки може да ги изпълни. Но всички студенти желаят да свират неговата музика. Това ми било вродено на мене. И като хармонист, така, като свирих, чувствах хармонията. Ако планират ми, аз си към, не така, обърна се, не, нали? И така, така че много малко музиканти викат, него не искам да компонирам, защото той много разбира от хармония и ще ми намира грешки и т.н. Тук има едно хоро, което с дъщерята го свириме. Много удобно. Тя беше на сега, на 34 сега, тя беше на 12 години. Двете деца имам. Едната Елка, тя се роди музикант направо. Какво искаш да ти купя, татко? Цигулка. Добре, купи цигулка, сама голяма цигуларка. Да. Само две думи ще кажа. На Минчев урока, първи, тя участва, без да се явява на конкурс. Той казва, аз за пръв път такова гениално дете виждам. А пък другото ми дете, така се роди. Болно дете, тежка степен олигофрения, така се роди пък много симпатично, убичко дете, много кротко и деца каза, две думи ще кажа, че майката беше го оставила в дом за социални грижи, дом,
Аз отидох след един месец и си го вземах. И до днешен ден аз го гледам това дете. Приятел, сляп, той е музикант, акордеон свирише. Обаче той не знае, че аз свири. И питат го, какъв акордеон свири? Какъв инструмент свири? Цигулка. Музиканта, той каза цигулка. Той е основател на този штрикспикато. Ми това само цигуларите, само в класическия жанр съществуваше като штрих този начин на изпълнение. Но това да свириш с качеш лък и на гадулка и да ви кажа, значи така в момента няма да ги изброявам имената, защото мога да пропусна някой, но сигурен съм, че не са повече от 3 или 4 гадулари в България, които могат да свирят с такъв качеш лък, както свирят на Звълчи. Нещо, въведено при гадулката, тогава имаше много шокиращ ефект, почти революционен. Тоест, никой до този момент не беше чувал гадулка да свири по този начин. Техника на скачен слък беше дъщерята, моята дъщеричка. Тя свири в ре-мажорния концерт на Паганини в зала България, диригент Емил Янев, симфоничен оркестър. Цели го, 20 минутен концерт. Цели го и свири. Аз от нея, скачаш лък, от нея се научих. Не ми го показвала, обаче гледах. Но много работа измислена гадулката. Много откривам много неща. Много. И за лъка, и какво ли не. Тук 20 години свира с това лък. Никой колеги не се интересуват. Едно момиченце даде тук е Христинчето. Още като видя, направи си такъв лък. За мен това е дете е истински музикант. По същия път върви, както аз. Вървях, както бях на нейните години. Това мога да кажа. Да кажа изненада, то от една година вече стана. Тази гадулка ти много добре знаеш, когато оправих вкъщи специално за тебе. Аз ти го подарявам овче сърце, този инструмент. Вътре е надписан. Вътре е надписан за Христинчето. Така че подарявам го, защото виждам в тебе голям талант, голяма енергия за свирене. Просто ти си единствения човек от моите колеги, които веднага да взема да правиш това, което аз правя. С този инструмент ти да станеш по-добра като Ларко от мене. Заповядай. Благодаря. Изпълнение, всичко, което е показал и е направил до сега, е в Чардаша. Когато чух неговото изпълнение на гадулка, на това нещо, аз бях втрещен. Тоест, гадулката звучеше абсолютно като една много хубава, значи подчертавам, много хубава майсторска цигулка. Там именно е съчетал техниката, която притежава скачещия лък,
бързината, която и до ден днешен никой не може да изсвири. Ако на цигулка това нещо се постига, да речеме, с много труд, то на гадулка това нещо е с много труд на 32-а степен. Гадулката е много труден инструмент. Много труден. За народа музика най-трудният инструмент. Обучах, но свире. Всеки ден Божи свире по 2 часа. И до ден днешен, значи, скоро се виждахме с него, просто чух последните му записи, аз пак бях така много впечатлен. И от сърце се моля само да е жив и здрав и нека да записва тази музика, макар и вкъщи, в домашна обстановка. И това, което е измислил и сега продължава да го мисли, защото той е творец. Тя главата му е пълна с музика, главата му е пълна с идеи, че тази гадулка трябва да стане интернационална, да я записва и да я дава на младите хора, защото те имат нужда от нея. Няма смисъл да се пазиме за нас. Ние сме гости на тази земя. Всеки малко или много, дали ще живее по-дълго или по-малко, той се отива от този свят. Остава само музиката, остава гениалността, остава изкуството. Благодаря ти, Наско, да си жив и здрав. Ще ти кажа, че не можа да се науча да свиря. Да. Просто все си мисля, че не мога да свиря. Все си мисля, още няма. То няма връг, бе. Няма таван. Тая гадулка просто не може да се научи. То, не знам, малко са годините да мога да науча. Трябва да живее, може би, 200 години, за да научи. Така, да. Един човешки живот не е достатъчен да се научи инструмента.